Здравейте хора, аз съм Любчо и днес ще играем играта, която наново започвам, и тя е Mountain Climb Regatta. Не знам дали точно го чета. Надявам се всичко да се записва. Не мога да видя в момента Facecam Академия, затова или някъде страни, после ще видя като го обработвам, после ще погледна къде е фейскама. Няма да го обработвам, защото не съм се свалял за обработка. Така. Сега ще почне играта. Надявам се играта да се записва. Спря ли, бе? Когато спря, това е проблем. Не, мига, така че не. Хора, това ще е всичко за днешния епизод. Надявам се да ви харесало, ако така не разбирате, да дадете лайк и subscribe. Да дадете един лайк и да оставите един коментар. Аз бях Любчо и до нови